Здравейте! Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Безспорният фокус в бъдещата обща селскостопанска политика е така наречения зелен преход. Много от европейските неправителствени организации изразяват загриженост, даже недоволство от натоварването на земеделието с огромни очаквания при изпълнението на зелената сделка. Няма защо да се затваряме очите. Чува се тътена от страховете на фермерите за тяхната конкурентоспособност, за продоволствената сигурност. Защо? В дебатът участват Атидже Алиева Вели, евродепутат, член на Комисията по земеделие и развитие на селските райони към Европейския парламент, Стефка Боева, член на борда на говеждо и арешко месо и Таня Георгиева, експерт в Национална селска мрежа. Здравейте! Започваме, бих казала, тежката тема зелената сделка, нейното отражение в земеделието. Нека да започнем с фермера, който участва в дебата. И първо, кратка визитка, госпожо Боева, с какво се занимавате? И въпросът ми е, фермерите според вас са мишленица или са или врагове на зелената сделка? Здравейте! Аз се казвам Стефка Боева и се занимавам с зърнопроизводство и животновътство, като акцента е отглеждане по цялата верига на отглеждане на говеда за месо, породи за месо и малко стопанство с овце. Така, колко хиляди декара обработвате зърнени култури, вероятно? Да, зърнени култури. Наш 12 000 декара на стопанството, което има и животновъдния аспект на производството. Зърнени култури, едногодишни култури, т.е. по-краткия цикъл за производство, докато в животновъдството сме в по-дългия цикъл на производство, т.е. доходите ни, занимаващи се с месодайни. Така, вие ясно е, ще усетите последствията или пък добрите резултати от прилагане на зелената сделка, нали така? Трябва с различна чистота в двата аспекта. Да. Кажете, моля ви, въпроса, който отправих към вас. Съмишленици ли сте вие, фермерите, според вас, разбира се, според това, което четете като мнение, или сте противници, които оказват отпор за прилагане на зелената сделка? Аз лично, от моя гледна точка, както и от мнение на нашите колеги, няма как да не сме съмишленици. Това ни предстои, ние трябва да бъдем част от този процес, просто нямаме друг подход, но трябва, може би, да се сведат нещата в детайли до наше познание или съвместно с другите участници в процеса, да стигнем до работещите решения, които да приложим. Зелената сделка има няколко аспекта, както знаете, и икономически, и социален, и екологичен, така че ние като граждани, които живеем в тази държава, нямаме как да сме отстрани. Напротив, активни участници ще бъдем и нашето поведение се вижда в всички инициативи, в които искаме да участваме, за да направим правилата на играта достъпни и възможни да се случат и в нашите стопанства. Така. Обаче, изчетох аз в Global Farmer Network мнението на един европейски фермер, който казва за зелената сделка, че е скапана сделка, план за унищожение на европейското земеделие. Говорил не за зелената сделка. Първо, госпожа Георгиева, как гледате на това мнение? Крайно ли или има основание въпросния фермер? Здравейте и благодаря за поканата и за въпросите. Сега, може би през призмата на земеделския производител, зелената сделка наистина има такъв страховит и ужасяващ вид. По простата причина, че земеделския производител към настоящия момент не му е обяснено
няма и кой да му обясни, по проста причина, че самата Европейска комисия в своите анализи отчита тази слабост, че няма данни, за да може да анализира към момента и да каже каква е цената на тази сделка. И кой по веригата как ще плаща? Да, която ще бъде приета и от 1 януари 2023 земеделския производител ще бъде принуден да изпълнява. Дали под формата на допълнително приети доброволни или пък завишени задължителни изисквания. Така че абсолютно разбираемо е това силно притеснение и безпокойство по отношение дори на самото оцеляване на земеделския сектор като такъв производствен сектор. Някои не са толкова стресирани, но пък примерно самите администрации също са в търсене на възможности как точно да отговорят на изисквания, които не са калкулирани към настоящия момент. А дали е говорилня, може би в този контекст самите фермери им се струва, че е говорилня, защото едни такива политически постулати, които се разменят между големите институции на европейско ниво, а те са трудно смилаеми за един практик фермер, без значение от мащаба и без значение от производство, което той има, което на него трябва да му говори следното. Аз от 1 януари 2023 трябва да правя, да взема решение да правя първо, второ, трето, пето, десето и така нататък. Но за да взема това решение, аз пролетта на 2022 година, което е след половин година, това цялото нещо трябва да е кристално ясно, детайлно разписано и преведено на езика на фермера и на който ще го прилага това, за да може в стопанската година, когато се взимат решението за сеитбооборота на културите, залагането на парниците, изобщо подмяната на стадата или опреснянето на стадата. Нали? Ние след половин година в цялата земеделска общност на Европейския съюз трябва да има всичките тия правила от 1 до 100, като менюта и като задължения, за да може да си го калкулира фермера. Затова е абсолютно притеснението на фермера и мнението, че е само бла-бла и някакво говорене без яснота. Защото ние нямаме гласуване европейски регламент в момента, нямаме вторично законодателство, но това е в тематиката на нашия евродепутат, с който заедно дискутираме. Да, госпожо Вели. Вероятно така се фокусират упреците на въпросния фермер и към Европейския парламент. Тревожат ли ви вас тези мнения и като че ли един общ отпор на прилагането, поне в този си момент на зелената сделка, излиза, че е неуместно? Тревожат ни и ние със сигурност се опитваме да чуем и да вземем предвид мнението на фермерите. Нашата група, групата на Обнови Европа и в процеса на разработване на пакета от ОСП и в процеса на преговорите имаше многократни срещи с земеделците, така че да обсъждаме и да можем да отчетем техните притеснения. Ама отчитате ли ги, защото излиза, че не ги отчитате от това, което се чува от КОПА, ЕКОДЖЕКА, от други неправителствени организации, които казват, да, ние сме за зелената сделка, слагат две точки и оттам насетне 1 милион, както се казва, проблеми се изреждат. Много е важно наистина да намерим баланса между амбициите и баланса между възможностите на земеделците. Аз съм категорична, че земеделците и в момента полагат достатъчно грижи по отношение на опазване на околната среда. Във всяко мое изказване и в работата си се водя от принципа, че всяко едно ново изискване трябва да бъде обезпечено с финансови средства, защото няма как да искаме толкова нови мерки, толкова нови инвестиции от земеделците, без да ги обезпечим със съответния финансов ресурс. Това е ясно, госпожо Вели. Разбирам обаче и притесненията на земеделците. Първо, логиката на общата селскостопанска политика и това тя да бъде за 7-годишен период, е да се даде една предвидимост на бранша.
В момента факт пакета с ОСП и законодателството закъснява. Преходният период от една година беше удължен на две години. Факт е, че имаме доста неизвестни в задачата за постигане на целите на зелената сделка. Ние не спираме да работим. А крачка назад бихте ли направили в някои пунктове на ОСП в двете стратегии? Крачка назад. Може ли да се очаква? Крачка назад, не, аз пак казвам, търсим балансирания подход. Предстои следващата седмица да гласуваме стратегията от фермата до трапезата. Тази сутрин имахме отново дебати по отношение на самото гласуване. Нашата група ще предложи проучването на Joint Research Center да бъде включено в стратегията от фермата до трапезата. Това е много важно за всички земеделци, защото ние като политици, правейки стратегии и правейки новите политики, със сигурност трябва да отчитаме научно обоснованите факти. И всяка една стратегия трябва да отчита реалността, базирана на конкретни данни. Така че това ще бъде нашето предложение. Събираме подкрепа и сред останалите политически семейства. Така че тези данни, които комисията обяви, да бъдат отчетени в стратегията от фермата до трапезата. Те ще трябва да бъдат включени и в националния стратегически план. Те до нова година трябва да са готови. Кога да се включват тия неща? Защо до сега не станаха ясни, ако ще има промени? Те даже набелязаните неща не са ясни, а пък камо ли промените? Прекъсвам ви, после ще... Или кажете да се довършите изречението, както се казва, за да прочитам. Да, по отношение на националните стратегически планове, факт, че времето ни притиска. А тук обаче считам, че ние типично по-български оставихме големия дебат и това да намерим работещите мерки. Това е типично по-български, защото политическата ситуация е такава. В края. Вижте, политическата ситуация, факт, имаме политическа криза в България, която води след себе си всички останали кризи. Но политическата ситуация не беше по-различна в Германия, където още лятото Бундестага прие национално законодателство по отношение на ОСП. В Испания имаше избори, но работата по стратегическия план не спря. Затова казвам, че ние типично по-български оставихме дебата в последните два месеца, да не кажа в последния месец. Аз пък нека да върна сега топката обратно към европейските институции. Една новина в AgroTV днес. Европейската комисия умишлено е забавила публикуването на оценката за последствията от своята стратегия от фермата до вилицата. Това доказват вътрешни имейли, станали достояние на медиите. От тях става ясно, че докладът е можел да види бял свят още през януари тази година, но според господин Войчеховски, еврокомисаря, твърде деликатни са били там темите, които са споменати, затова е отложено публикуването на въпросния документ, което от друга страна означава, че много по-лесно са биха могли да се изготвят националните стратегически планове. Мнението ви? Не мога да коментирам конкретната новина. Може би е било възможно по-рано да се обявят данните. Факт е обаче, че преговорите бяха трудни. Те отнеха много време, докато се постигне този компромис. Знаете, имаше супер триалози, джамбо триалози, които продължиха до юли месец, всъщност когато беше постигнато самото споразумение. Всеки закъсня от своя страна, защото трябва да отчетем и това, че с мандата на Еврокомисията, Европарламента се промени коренно стратегията и виждането по отношение на ОСП. И ние реално 2019 година и 2020 година започнахме отново да работим и преобразихме предложението по отношение на общата селскостопанска политика. Така че със сигурност имаме закъснение, което трябва да наваксаме. Няма да може, според мен, да се навакса това закъснение. Но е много важно по какъв начин в България ще си подредим нашата къщичка. Добре, за къщичката. Връщаме се в къщичката. После госпожа Георгиева ще чуем като оценка на казаното до тук. А в къщичката, госпожа Боева,
Притеснява ли ви това, за което говорим? Притеснява ли ви каква ще бъде конкурентоспособността на българския фермер след прилагане на правилата за зелената сделка? Дали ще има недостиг на земеделска продукция? Дали ще има внос? Ако има внос, вие ще бъдете ли равностойни партньори на европейския пазар? Слушам ви. Всичките тези притеснения ги има и може би в основата на всичко оценката на въздействието от прилагането на тази сделка в различните сектори, в различните направления, да се отчитат спецификите на всяко едно производство, периода на обичайния цикъл на начало старт, резултатите след кое време, каква е системата, с която ще залагаме индикаторите и ще ги отчитаме. Всички тези неща, когато станат ясни, тогава вече ще може да дефинираме нашите притеснения. Анализите, които направиха или се извадиха от няколко научни статии или научни служби, във всички случаи говорят за намаляване на процента на производството, за увеличаване цената на храната. Аз обаче не мога да го свържа с конкретни цифри в нашата действителност. Предвид на това, което казах, че не е направена оценката на въздействие. А дали ще бъдем конкурентни, при какви условия, ние сега в определени чувствителни сектори се задъхваме. Добре, госпожо Георгиева. Да, аз във връзка с коментара, който казахте, това беше една статия на Euroactive, аз се проследих в оригинал за изтичането на такъв документ, който говори за вътрешно ведомствено съгласуване, което е би било възможно, но тук, нали, всички можем да си отговорим на един риторичен въпрос при заявена силна амбиция, че в рамките на португалското председателство, което трябва да приключи края на 6 месечието, е необходимо да има допълнителна политическа жега или по-добре да се приключи с това джамбо триалози, супер триалози и след това юли месец беше публикувана тази оценка. Така или иначе, аз обаче това, което службите на Европейската комисия и комисар Войчеховски почнаха така дебело да подчертават, че този факт асесмент, който излезе всъщност юли и така се говори на европейско ниво, че под сурдинка някак си е излязъл без да бъде широко популяризиран, нали, комисията дебело подчертава, че това не е ония истински импакт асесмент, който да обхване всичко по веригата, за да е ясно каква е цената на пълното прилагане на тези двете стратегии. И тук е много важно, защото имаме голяма празнина. Войчеховски обяви в края на септември, че продължат анализите, но голямата празнина изобщо на европейско ниво е това, че тя се крие за това, че няма консистентност и стабилна база данни статистическа по отношение на храни, потребление, преработватели, пазар, където трябва да се създаде тази база данни, тя да се обработи и да се направят модели какво би била промяната на предпочитанията, на диетата и така нататък. И се подчертава, че този анализ всъщност той не отчита компоненти като амбицията за намаляване на разхищението на храната, по-високо биопроизводство и доста други ползи, които или пък негативи могат да бъдат като скачени съдове. Така че това, което си говорим за европейските институции, нали, за земеделските министри от цяла Европа от 2 години така устойчиво настояват и изискват, мисля, че Европарламента също се обръща с такъв апел към Европейската комисия да си свърши работата по качественото законодателство, което на европейско ниво правно значи, че всяко едно предложение за някакъв нормативен акт е придружен с пълна оценка на въздействието, което в момента липсва. Комисията така прехвърляше тази топка в полето на националните администрации, тъй като базата е различна, кой колко биологично има, колко перезета потребява, торове и така нататък, но това като общностна политика трябва да си ходи с една обща оценка на въздействие. Така че това е една щекотлива тема, която тук пък апелите и упреците от страна на земеделската гилдия и всички, които са потърпевши в изпълнението на тези двете стратегии е обосновано, защото как ти на високо политическо ниво взимаш решение без да си наясно с цената и ефекта, който стои, нали, такива дългосрочни, крайни тежки решения. Така че не е лека тема. Тук, според мен, е целият съюз и институциите му
в международен план търпят критика по отношение на качествено законодателство, и то в толкова сериозен сектор, който не е не е свързан само с земеделците и с производството на храната. Госпожо Георгиева, в всичките райони. Ако страните членки имат данни, които в крайна сметка са несъпоставими, как може да се направи оценка на въздействието? И втори въпрос, как Американският департамент пък много отдавна ни предостави един такъв анализ? Все пак, нали, ние като държави, членки равноправни в един съюз, присъединявали са в различен исторически план, различно погледнато, нали, всяка си ходи с нейната си история, като различна база данни, мониторингови мрежи и така нататък, по-развитите, по-старите са по-унифицирани, така да кажа, и колкото и да еволюира това законодателство на европейско ниво по отношение на статистика и на мониторинг, продължава да има различия, така че трудно е да се определи това като цели по отношение на зелената сделка, които са известни, свързани с торовете, с препаратите, антимикробните средства и така нататък. Но департамента по земеделие на Америка 2020 година, няколко месеца след като излязаха двете стратегии на Европейската комисия, сами се сещате, че той няма никакви политически афинитети или да трябва да е дипломатичен или да е толерантен, за да може да оцени нещо конкретно като въздействие на пазарите, като знаем, че Америка е държава изцяло основно фокусирана върху двигателните сили на пазара. Слушам ви, довършете. Така че те бяха максимално обективни от техния департамент, докато на европейско ниво ние сме повече фокусирани за това какъв ще е ефекта за околна среда, биоразнообразие. Малко ни бяга социалното измерение като социална цена, която ще бъде поета от всички нас. Сега модела като оценка от юли месец, това, за което каза госпожа Велиева по отношение на този регионалния модел, капри модела на вътрешните служби следователски на Европейската комисия, които ще апелират, нали, да бъде да реферира предложението към това изследване. Те казват, че този анализ и изобщо трите симулации, които разглеждат, са в хипотезата, че Европейския съюз действа сам. Т.е. от 2020 година насам, или целият свят, ние сме в Съюза, няма как да ни прави впечатление, целият свят не виждаме да припознава тази супер инициатива и да казва да, и ние прегръщаме тази амбиция и ние ще ви следваме. Докато американците пък още 2020 година, те разгледаха трите сценария. Европейския съюз действа сам, целият свят действа спрямо модела на Евросъюза или само някои държави извън ЕС го следват. Но тук вече става въпрос за търговски политики. Колко Европа ще налага някакви допълнителни изисквания и стандарти за другата храна, която идва насам, за да може да защити земеделския производител, фермера и преработвателя. Да, този въпрос ще го поставим във втората част на предаването. Спираме за малко за реклами. Да продължим с госпожа Вели. Така тежки упреци спрямо европейските институции, които като че ли действат мудно, на моменти хаотично, по отношение на оценката на въздействие. Кога според вас вие можете ли да се ангажирате? Наистина ще имаме такава оценка, за да се отрази тя и в изготвянето и вече проектирането на тази оценка в националните стратегически планове? Аз не мога да се ангажирам, тъй като тази оценка трябва да се извърши от комисията. Да. И тук говорим, както и госпожа Георгиева каза, за цялостна оценка. Не просто частична картина в различни сектори или по различни политики. Защото факт, че без да имаме цялостна оценка, не можем да предвидим нито ефекта и това, кой ще плати цената и по какъв начин ще се плати, нито по какъв начин, с какви стъпки конкретно ще постигнем целите. Факт, в момента поставили сме си целите. Оттам нататък вървиме с различни инструменти, стратегии, предложения, които да бъдат в синхрон с тези цели. Въпросът е наистина да вземем предвид
и различното ниво, от което тръгваме. Защото да, общата селскостопанска политика има общностен характер, но сега е по-важно от всякога да отчетем различните нива в различните държави членки. И освен в различните държави членки, разбира се, междусекторните различия. Защото и те са важни в самите държави, като мерки, които да предвидим. Така че за мен беше важно да имаме свобода от, да планираме мерките. За мен беше важно да се даде това не, различно свобода, ниво. Свобода, да питам ви, госпожо Вели, хубаво свобода според спецификата на съответното земеделие. Но по какви критерии да стане изготвянето на тези стратегии? Хубаво, свобода, ама как да я използвам, по какви правила на играта, става вече доста трудно, нали така? Имаме общи цели, да, няма да е лесно. Имаме общи цели, които са поставени като рамка. По отношение на екосхемите, които ще са основна част от ОСП, комисията изготви примерен наръчник с екосхеми. Следващата стъпка на комисията беше държавите членки да имат препоръки, т.е. отделни препоръки за всяка държава членка. Аз се запознах с препоръките. Между другото, има доста общи препоръки към всички държави членки, така че не можем да кажем, че ние в голямата част от нещата сме откъснати от европейското ниво на развитие, но има сектори, в които имаме какво да догонваме, със сигурност. И то по-скоро има какво да догонваме заради предишни наши пропуски. Мерки, които не сме прилагали, или политики, които на национално ниво не сме провеждали. А в миналото колко време назад се връщате, казвате, не сме ги прилагали? Говорим примерно от членството ни от 2007 на само членството така, ни в Европейския съюз. В рамките на двата програмни периода. Госпожо Боева, да. Притеснява ли ви това, че страните членки тръгват от различен старт? Различна стартова позиция имат. Да, разбира се, това трябва да се отчете. Различният старт и различията на отделните сектори в общото ни стопанство. Със сигурност трябва да започнем и да мислим и да работим от една по-различна гледна точка, нали? Като се насочим или поне моето очакване да започнем да отчитаме резултати. Резултати, качествени резултати, които да поставим. До момента нашите индикатори, доколкото си спомням, бяха свързани с количество стопанство, количество брой животни, декари. Според мен трябва в новата разработка, за да може да догоним, което е много трудно, разбира се, но някакси поемайки ангажиментите да заложим качествени индикатори, да отчетем напредъка. Госпожо Боева, притеснява ли ви това, че следствие на евентуалния спад, какъв ще бъде, сигурно ще има спад на земеделска продукция, може да се наложи внос от трети страни, които обаче не изпълняват доста тежките стандарти за екологична насоченост? Това би трябвало да е част от контрола и регулата. Ема какъв контрол? Ако, примерно, имаме внос от трети страни... Той трябва да отговаря на изискванията на произведената продукция. Вие знаете ли дали това вече е взето като решение от Европейската комисия? Да, целият внос трябва да отговаря на европейските стандарти. Не съм наясна дали е взето такова решение. Айде да чуем тогава, защото и на мен не ми е ясно. Да е съобразено. По отношение на вноса и на спазването на зелените изисквания, да, заляга като изискване в всяка една стратегия, във всеки един документ. Държим изключително много на реципрочността,
защото по този начин трябва да съхраним и конкурентоспособността на европейските земеделци. Какво означава на практика? Кратко и ясно това. Също така би трябвало тези текстове да бъдат част от всяко търговско споразумение, защото знаем, че Меркосур все още не е затворено това голямо търговско споразумение, но не само то. Би трябвало да има реципрочност, така че да не ощетяваме европейските земеделци. Ако трябва първо, второ, трето да ги изредите, евентуалните, защото на този етап са евентуални мерки, нали, за... кажете ги, кои са тези мерки? За... може ли да се опре и да кажат, има протекционизъм, нещо, което е мръсна дума в икономиката? Мита не могат да се наложат, нали така? По отношение на търговските споразумения. Да, от трети страни. И на вноса от трети страни. Ами, въпрос на преговори е. Въпрос на преговори е. Нека да видим комисията какви конкретни мерки ще предложи. Ако тези посока. Преговори не доведат до защита на европейския фермер. Да видим, госпожа Георгиева, вашето мнение по този въпрос. Моето мнение по този въпрос е, че към настоящия момент, когато водим тази дискусия, нали, такива анонси, извън общо политическите, тук не визирам и не нападам абсолютно никой, политическите заявки на европейско ниво в контекста на поляризираната дискусия по зелената сделка и специално тези двете стратегии, които засягат агрохранителната верига и селските райони, е, че да, ще бъде отчетено, ще бъде взето под внимание. Обаче 2023, както ви казах аз, януари, за производителя на селскостопанска суровина, който и да е той, тя е след половин година, когато той трябва да си планира производството. Той няма защита. И по стара традиция виждаме какво става с Меркосур, виждаме какво става с вноса на фуражи. Всички знаем откъде ли не влизат фуражи в Европа, от държави, които работят с ГМО, къде ни е количеството на соев протеин, извън ЕСА, гледа ли се ГМО, гледа се ГМО, царвици, така нататък. Тоест до момента това, което и този програмен период, когато вече беше позеленена веднъж обща стопанска политика, такава защита фермерите, госпожа Боева може да го потвърди и всеки фермер от Европа, който срещнете и попитате, може да го потвърди, няма защита. Не случайно Копа Коджека толкова много протестираха и апелираха за разум в политиците, още когато се договаряше Меркосур. Независимо от това, аз използвам случая на това в момента, че да, Европа внася това, което ни достига, и изнася това, което има излишък, нормални пазарни принципи. Но за в бъдеще, когато ти отнемеш, как да кажа, въоръжението на всеки фермер да си опазва качеството и количеството на продукцията, което е равно на неговата устойчивост, било то торове, препарати, без значение дали е биологичен производител, трябва да намери такива алтернативи, които са по-щадящи. Ти си го обезоръжил от 23 януари по проста причина, че на пазара тези нови технологии за производство те първо се проучват през изследователски екипи, дори да ги има в лабораторни условия, те не са озряли за да влязат на пазара, така че да могат да влязат в тубата при фермера, в храната, микса, хранителния микс на животното и така нататък, за да познае фермера, че го има. Другото, което то като стигне до пазара, като нов продукт, на каква цена ще. Разбирате ли, тук по-скоро исках да взема примера и думата, за да кажа моето мнение абсолютно обективно, че с тази зелена сделка, която искаме да приключим на нея от 1 януари 2023 година, ние прескачаме много еволюционни стъпала по отношение на технологията. Значи, ако има някакво плавно планиране, тук всички изследователски служби, които подкрепят взимането на политики във всичките европейски институции, трябва да са загрижени за това да съберат, да обобщат и да направят анализ на това какво пазара може да предложи като средства, с които фермера да може да работи по начин, по който пази околната среда. Ако тях ги има, окей. Ако ги има, но са на много висока цена, трябва компенсиран фермера, трябва стимули за този фермер. Това, което и нашия евродепутат в дискусията каза в началото. Да, няма фермер, който да бяга от това да допринася повече за собствените си ресурси, за собствената си къщичка. Надявам се, че критиката, която прозвуча в нашото студио, беше градивна. Благодаря ви много за това участие. We'll be right back.